Сега ще си направим апдейти на някои неща. Само на градиенти. Сега тук ми трябва 3 3. 2. Добре. Три. Добре, ето ги 3 и 3 и 3. Сега така. Ако се чудите защо е зачели дървета, то просто те искам, защото понеже нямам нищо друго с такъв дизайн. Добре, това после ще го правя. Там е единственият епизод с нагласени материали. Това така ще се коли. Не таки. Така и така. Сега ми трябва само по една лампичка най-отгоре. И тук. И сега пак хоп и... Това си идва, нали? Да ми се приструва. Добре, сега ще ви покажа как изглежда. Иначе бях направил някои неща извън камера. Дори съм се сменил скина. Имам си дори на метал, вижте. Така ще разберете, защото, нали, крилата... Защо пуснах тези крила? Добре, тези крила са ми нахални. Така, те не са ми тук. Добре, вземам си крилата и тук вече ще си правя това, което аз ще си правих. Така показах, че сега бях направил един батут извън камера и един хубав гаст, нали? Добре, нати. Ха. Я да се видя на колко час. Аз съм кръстил със същото име на кучето, ама това е Джеми 1, а пък там Джеми 2. Това само е разликата. Сега ще преминавам към долната градина. Тя няма да е чак толкова велика. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Така и така. Те и те. Как е да ви се дупчи газо? Те имат едно блокче разстояние, ама те ще седят. Те, без никакво разминаване от наказанието. Днеска съм се апдейтвал на тези градини. Това е жалко, защото няма да има други. И чакайте, може да има тук. Да сложи лампи в ъглите. Беше ми изписал, когато почвах пак този свят и чак да се приготвя материалите, тогава ми изписал да справя щастливи гастове.
и ще получавам награди. И да храня малките. Ама на мен това не ми е работа. Имам си достатъчно неща. Как лекото ми пререче, бе. Един път баш от тука легнах. А пък сега пък и от тук не ми дава пък. Тук. От по-малко разстояние дори пък не ми дава. Какво е това нещо? Това май го използвам за игра за мен. Ама не е така. Те имам още 2 градини. Не, 3 са. Първо ще направя и тая. Или поне да си оставя една. И да си имам дизайн, като искам да махна. Нали това са 3. Да, 3 са. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Тази е двойната и така, че е най-специална от всички градини. Това го бях казал в минал епизод. И сега ще си го правя, че да не се бавя. Тей. Да, направя съм много неща извън камера, ама дори малка броня съм си направил извън камера. Така че после може да снимам пак такова видео. Ама аз нали вече съм ги направил, няма прощане. Освен да ги разруша, ама аз пък ще ги забравя как се правят. Защото пък батута адски много ми искаш. Не по блокове, по сила много. Толкова много се уморих. Че дори не исках и да продължавам. Иначе вижте. Сега отивам някъде тук, в областите. Тук, айде по-нависоко. Добре, вече координатите ще са ми много високи. Добре, сега скачвам само заради вас. Да видите докъде ще ме стреля. Видяхте. Много ми е забавно да скачам по това батут, ама сега съм се заел за работа. И няма да играя на това батут. Ето, но от тя съм му забрал лампичка. Това се върнах. Тук също и това го бях направил извън камера, защото исках да пробвам с трезорца и те да излитя нагоре към облаците, към небето. И почва да се изгубя в тази джунгла. И ще да ми е тъжно, защото щях да съм се изгубил. Да пока аз не харесвам като се изгубя. Като се изгубя, чупя всичко. И те наред. Добре, сега си правя пак колонки от 3. 1, 2, 3. Пак 1, 2, 3. Няма правя full 5, 6, 7, 8, 9, 10. Защото 10 не са ми нужни. Добре, това ми се представя, че го обърнах. И после мога да ви направя друго. Че иначе кой само иска да гледа как се прави апдейт на някаква градина.
1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Добре, сега ще си продължавам. Хоп, хоп, хоп и хоп. Хоп, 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 хоп. Не би ли трябвало само и така, не и така? Сериозно ли? А сега това го осъзнавам. Имам си златната ябълка. За късмет ги ям. За успех и късмет. Да ми стане хубаво. Чакай на 3. Сериозно, толкова бързо ли се маха това сърце? Колко само 24 и 23, а пък другите пък са на пути. Не мога да го повярвам. Това е ужас. Ужас е, защото това сърце само ще трябва заради него да ям златни ябълки. Потом не е на късмет да изям 100 милиона златни ябълки. Това ще е на проклятие. Така, 2, 2, 2, 2, 2, 2. Не е нужно и да го казвам на английски. Ту. Тъй добре. Хоп и хоп. Хоп и хоп. Хоп, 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 хоп. Добре, чакай да го гледам за някаква пропусната градина. Че пак да почвам да правя. Както извън камера бях направил онази там, защото не съм я бил видял. Добре, сега само заради вас ще направя нещо лудо. Така. И да, това са си нещата. Не са ми нужни други. Хоп, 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 хоп. Те. Махай си, бе, кокошко. Ако трябваше да й кажа, ама аз си казах, че вече. Така. Бях събрал един материал. И вървам си неба. Там летят. Ето така се прави. Хвърлят си нива в огъня.
Келкото е, че това не се запали. Така правя още по-лудо. Че да харесате и абонирате. Че да харесате това видео и да се абонирате за канала. Само заради това справя това штуро нещо. Добре, така съм си събравил нещо. И то череп дървото. После може да ви покажа това на метал. И ако искате за улеснение, ще махна само бронята. Добре, няма. Да я махам сега. Тя сам търся нещо си за това фокус. Като го правя заради вас и после пак трябва да търся това блокче. Сериозно ли? Аз събрах, че ми трябва. Аз мислех, че аз си го сложих. Но не съм го. Добре, сега изхвърлям нивата. Това да ти е за урок такова ниво. Също това може да стане на кокошките. Че да стават на пържени кокошки. За обяд. Точно за обяд. Дори че не е обяд. Защото аз съм обяд. Те и... Това скоро не мисля, че ще спре да го горе. Спри. Добре, ще го оставя на мира. Лампа. Няма да бъде. Пак запален. Пак се чудила от дето огън. Това ще бъде първата ракета, която ще бъде изстреляна. Там, в космоса. Само ми трябва редстоун и дръжка. Добре, еми го редстоуна, еми я дръжката. Нещо друго дали ми е нужно. Аз не мисля, че ми... О, да, ще са ми нужни. Такива... Май ще бъде нагласен. Хоп. Ръчка. Хоп. Сериозно, толкова ли са досадни цветята?
ми ще това чудо? Добре, ще го игнорирам. Май се сещам какво иска. Не иска. Добре, нямам си на идея какво ми иска. Нямам си на идея, само че че са ми свършили силите от задната ябълка. И ще си ги възстановя. Сам самичък. Добре. Тук да работи това. Добре, тук не работи. Май защото иска да махна това. Сега ще ми трябва подсвещи. Ненормални. И такива. Как просто винаги начупля свеща, а пък е друго. Добре. После ще си завърна златните ябълки. Добре, 4 такива. По един стак във всяко е. Да, там няма. Добре, ще сложа и там. Добре, сега ще си завърна златната ябълка. Ето. Не, енчантната.
За малко чак да се измамя. Сам. Там самичък. Добре, сега си връщам категория материали. Тъй. Така. Така. Сега какво пропускам? Да. 3 зъбица. Добре. Започвам броение след 3, 2, 1. Добре, това не работи. Така ще си остане. Ми е задължение всичко да ми работи. Само тук да седя само няколко часа. Де са Садок? Да те удрям ли? Да те удрям ли, Джеми едно? И тези стълби са само заради тебе. Добре, ти си на свобода, ама няма да те пускам. Живей с творчески къчете са, не ме бърка от зомбите отути. Тоест няма да седиш творчески. Само ще ми дивееш и край. И ще те застрелям. Или ще те убия с моя меч. Или с буздугана. Или с тризъбеца. Или с брадата. Или с златната и енчантната ябълка. Или с водата. Или с елитрите. Дори чутка ми пише крила, ама аз ги наричам елитри. Защото с тези съм свикнал. Кое си избираш? Бе? Или с хляба? Това да си за урок. Сега се маха от моето легло, бе. Добре, благодаря за двете легла. Дори че аз не искам да съм дълъгъл, ама... Кучко! Сега ще спя. А пък ти не ми даш да спя на твоето легло. Нали? Добре, трябва да те убия. Ти не си съгласен, ама аз ще съм. Добре, няма да те убивам, дам ти последен шанс. Куче такова. Заради тебе ще си ям хляб. Ще да се успокоя. Колко хляба вече изядох, сега пак енчантът ядох. Ще да се успокоя от тебе. Добре, това вече съм и много. Вече ще съм приял. И аз идвам на ракетата и излита. Казах да излита. Да, ръчката. Ръчката винаги. Излита. Ракетата излита. Аз съм върху нея. По-скоро аз си летил самичък. И не се брои. Пак може да се броя, ама аз не съм чак съгласен.
Добре. Оголих това дърво. Защото и за бедните си има също нещо. То е там да си играят тяхните деца. Говоря за бедните тивджери, които хич не ми се отблагодариха за целия този свят, който аз си построих. Аз те пак само някакви абсурдни къщи. Вижте целият този свят, колко е голям. Дори чери дървета, че да си имат да си ги копаят. Да, това не е чак толкова много чери. Щеше да е много като и така всичкото беше по чери. Ама аз не харесвам всичко да ми е в чери. Защото понякога пък губя всичко. Изпуснали го, всичко ми чери и край. А пък с хубава красива полянка не става така. Не става така. Благодаря за тези материали, благодаря на дървото, че ми даде окиснали джанки, дори че няма джанки. Те са 6 и 2. Димек значи 62. И ако ги смесим, съединим, ще си прави съвсем друго число. Добре, ако ви е харесал епизода, то харесайте го и се абонирайте за канала и чакам ви в други епизоди. Довиждане до другия епизод.